Книгата на пророк Юил, глава 3, стих 1. Защото ето в онези дни и в онова време, когато върна юдовите и иерусалимските пленници, ще събера всички народи и ще ги преведа в Йосафатовата долина. И там ще се съдя с тях поради народа си и наследството си Израил, когато разпръснаха между народите, те си разделиха земята ми и хвърлиха жреби за народа ми, даваха момче за блудница и продаваха момиче за да пият вино. Да, и какво имате с мене вие, Тире, Сидоне, Тире, Сидоне и всички филистимски предели? Искате ли да ми отмъстите? А ако ми отмъстите, то аз, без да се бавя, бързо ще ви върна отмъщението ви върху главите ви. Понеже взехте среброто ми и златото ми и занесохте в капищата си отбраните ми блага, а юдеите и русалимците продадохте на гърците, за да ги отдалечите от пределите им. Затова ще ги повдигна от мястото, където ги продадохте и ще върна отмъщението ви на собствената ви глава. Също така ще продам вашите синове и дъщери на юдеите, а те ще ги продават на савците, на далечен народ, защото Господ изговори това. Прогласете това между народите, пригответе война, повдигнете юнаците, нека се прибежат всички военни мъже, нека излизат. Изковете плешниците си на мечове и сърповете си на копия. Слабия нека, слабия нека каже, аз съм юнак. Съберете се и лати отпред всички народи и се натрупайте заедно. Господи, направи да слязат там юнаците ти. Нека станат народите и да дойдат в Йосафатовата долина, защото там ще седна да съдя всички околни народи. Пускайте сърпа, жътвата, защото е озряла, елате, тъпчете, защото линат е пълен и каците и, и, и преливат, понеже нечестието им е голямо. Множества, множества в долината, където ще бъде отсъдено за тях, защото близо е единият Господен в долината, където ще се произнесе присъдата». Слънцето и луната ще потъмнеят и звездите ще отеглят светенето си. И Господ ще извика от Сион и ще издигне гласа си от Иерусалим. Небето и земята ще се потресат, но Господ ще бъде прибежище на народа си и крепостта на израелтяните. Така ще познаете, че аз съм Господ, вашия Бог, който обитавам в святия си хълм Сион. Тогава Иерусалим ще бъде свят, и чужденци няма вече да минават през него. В онзи ден от планините ще капе младо вино и от хълмовете ще тече мляко. И по всички иудейски дерета ще текат води, а от дома Господен ще избликне извор, който ще пои Ситимската долина. Египет ще запустее и Едом ще бъде гола пустиня поради насилието, извършено спрямо юдеите, защото са пролели невинна кръв и в земята им а Юда ще бъде населен до века Иерусалим от род в род и чрез наказание ще изкарам за чиста кръвта, която още не съм изкарал, защото Господ обитава в Сион. Може да седните, мили брати и сестри. Миналата седмица по време на лагера имах една огромна радост. Между другото, много пастири това би било радост за тях. В разговор с едно от младите, един от младите хора, които бяха там, той не е от нашата църква, обаче е слушал проповедите през интернета, дойде при мене и ми каза, Абе, пасторе, в стиха от втора глава, който разгледахме, стиха конкретния е Господ поревнува земята си и се смили над народа си. И той каза, Ама нали ревността е лошо нещо? Как така Господ поревнува земята си? Да ви кажа, умрях от радост, защото това момче имаше нещо, което словото го беше закачило и то не просто го отпусне и си каза, ами пише Библията, начи е така, то имаше желание да задълбава, да задълбава и да задълбава. Направо като пастир, мет ми капише от сърцето, някой да иска да обсъди част от Божията, от Божието Слово. Защо този текст е там? Защо ни се казва, че Господ поревнува земята си и се смели над народа си? Това, мили брати и показва невероятната Божия любов и Божията грижа за Неговия народ. Ще ви дам прост пример. Представете си, че някой удари вашето дете. Някой нарани вашето дете или някой убиди вашето дете. Вие ще стоите ли отстрани и просто ще гледате как го унижават, как го бият. Няма ли ревността да се събуди у вас? От, от къде идва тази ревност? От любов към детето. Разбира се, има и друг вид ревност. То, както казват някои, то е болестно състояние. Това е стихийна ревност, където просто без да си осъзнал, без какво, какво става в ситуацията, отиваш и правиш проблеми, биеш, знаете за ревност, за, за какъв вид ревност говоря. Обаче, понеже ви е грижа, понеже обичате, вие ще поревнувате, когато вашето дете не се отнася добре с него. Може би това е най-близкото, което по-човешки може да обясниме степента на Божията грижа за Неговия народ. Неговият народ сме ти и аз. Бог ревнува за Тебе. Бог ревнува, когато минаваш през трудност, когато те унижават, когато те нараняват. Между другото, не знам дали знаете, но сам Бог казва, че Той името му е ревност. В книгата Изход, 34 глава, 14 стих, Бог казва, защото не бива да се кланяш на други богове, понеже е хова, чието име е ревнив, е ревнив Бог. Тоест, явно това е една божествена характеристика, която е много важна. В Библията думата ревнив, не ревност, ревнив се споменава 25 пъти. 20 пъти от тях поне се споменава за Господа. Това е като някаква негова божествена характеристика. И нека се замислим. Представете ли си Ваш да Ви унижават като християни, да се държат лошо с Вас и Бог просто да стои седнал на престола си? И изобщо да не реагира. Ще, ще кажете, къде си, Господи? Защо, защо, защо нищо не става? За как така може да търпиш унижението на Твоя народ пред очите ти? Обаче това не е Богът, който е открит в Библията. И това е красотата на нашата вяра, мили брати и сестри. Богът, който е открит в Библията, е Бог, който ревнува. Дори на едно място казва, че ревността по Господа ще го изде. Спомняте ли си? И видяхме на кръста, че го изяде. Толкова беше голяма неговата ревност и грижа за неговите хора, че дойде и умря за тях. Та Божията страст си Божията любов си ти, Божията грижа си Той е ревнив Бог. Затова, понеже е ревник Бог, той показва милост към тебе и към мене. Цялото ни християнство от началото до края изобщо не е основано на нашите дела. Основано е на Божията милост. Защото ако основано на дела, стандарта трябва да е Божия, а не това, което ние се мислим. Изцяло във всичко ние разчитаме на Господа в нашия живот. Какво означава, когато се казва, че Господ е ревнив за народа си, че Господ пази народа си? Когато някой отиде срещу неговия народ, това е в Новия и в Стария Завет, го виждаме, че Господ застава като една стена около тях. И тия, които са против Него, те, те се разбиват сами главите в тая стена. Спомните ли си апостол Павел в Коринт? Прекарва много време. Атаката става огромна започват притеснения, неща и дори в самия текст казва, че Павел се оплаши. Павел в Коринтия ни казва, аз се страхувах и, се, и треперех и тогава Господ дойде в нощен сън и му каза, не бой се. Не бой се, има много хора в този град. Продължи да проповядваш и ако изследваме основаването на църквата в град Корин, ще видим колко уникална Божия намеса, даже комична ситуация. Но това е за, за друга проповед. До тук в книгата Иоил не бяха дадени две невероятни обещания. Първото беше, Господ каза, ще възстановя годините, които скакалеца изяде. Второто обещание беше това, което го знаем. В новия завет се споменава всеки, който призове Господнето име, ще се избави. И днес отиваме към. Третата част на, на нашия текст, който говори за едно съдене. И това е текст, който, как да кажа, ще ни заболи, за да може да ни изцери. Така го приемете. Ще боли, обещавам ви. Но целта на Бог е чрез тази болка да даде изцеление. Когато има нещо, което не е добро в тялото ти, за да го махнеш, ами шебури. Ние сега имаме опойки и такива работи. Господ не ни дава опойка, за да можем да осъзнаем тежестта на нашия грях, който имаме. За да можем втори път да не се върнем към него, за да можем да не го пожелаем втори път. Текста на проповедта днес ще бъде Бог и народите в Йосафатовата долина. Защото текста говори точно за това. Господ призовава всички народи да отидат в Йосафатовата долина. Коя е та Йосафатова долина? Това е долината Кедрон. Набързо само искам да ви покажа. Това е Стария град. Тук е стената на Плача, където е зелената точка. Тук е където е джамията Ал-Акса. На нейно място най-вероятно е бил Светая Светих, Божия храм. И тази цялата долина се казва Долината Кедрон или Юсафатовата долина. А защо е известна тая долина? Защото ключовия стих на тая глава е точно този Множества, множество в долината, където ще бъде отсъдено за тях, защото близо единят Господен в долината, където ще се произнесе присъдата. Интересно, което трябва да обърнем внимание, в оригинала на еврейски, думата за отсъден и присъда е думата избор. Някой ще прави избор. Обаче нашите преводачи са премахнали всякаква възможна възможности да седнеш и да мислиш какъв е той избор, те директно са ни казали, че това е момента, когато Господ ще съди. Та Господ вика народите в Йосафатовата долина, за да има присъда. И това го виждаме много често. Някой ще каже, ма стига с тези старозаветни работи, съдени и такива работи. Между другото, искам да ви кажа, нашия Господ и Спасител говори много повече за този съд, отколкото Стария Завет. Ще ви дам само няколко примера. В онзи ден, казва Исус, за този ден, който ще е Божия съден ден, в онзи ден мнозина ще ми кажат Господи, Господи и почват. Не пророкувахме ли в Твое име, не правихме ли чудеса в Твое име, но тогава ще им заявя, аз никога не съм ви познавал, махнете се от мене вие, които вършите беззаконие. На друго място, пак в, посла... в Евангелието на Матей, Исус казва, когато дойде човешкият син в славата си и с него всички святи ангели с него, тогава ще седне на славния си престол, ще се съберат пред него всички народи, контекста на Юел, и ще ги отлъчи един от друг, както овчарят отлъчва овцете от козите, ще постави овцете от дясната си страна, а козите от лявата. И още едно място в Деяния на апостолите – Апостол Павел казва, а Бог без да държи сметка за времената на невежеството, сега заповядва на всички човеци навсякъде да се покаят. Защо? Защото идва ден. И е голям ден. Ама не е рожден ден. Съден ден е. Защото е назначил ден, когато ще съди света справедливо, чрез човека, когато е определил за което е дал уверение на всички, като го е възкресил от мъртвите. Та темата за Божия съден ден я има и в Стария, и в Новия Завет. Исус в много притчи говори също и за това нещо. Както ви казах, сумарно Новия Завет говори повече за този ден, отколкото Стария Завет. Защо? Отново Божията милост. Бог постоянно иска да ти напомни, човече, определил съм ден – в който всичко свършва. Така живей живота си, че на този ден да бъдеш сред одобрените, да бъдеш сред овците, а не сред козите. Дори обърнете внимание, ние си мислим, че благата вест е а, който поиска свободна воля. Обаче вижте Деяния 300, 300 стих какво казва. Бог, без да държи сметка за времената на невежеството, Бог прощава момента, преди в който ти си чул благата вест. Но в момента, в който я чуеш, той казва: Сега заповядва на всички човеци, навсякъде, да се покаят. Защо? Защото идва съд. И този съд е много лош. Ако си против Бога, отвратителен е, страшен ден е. На края на главата ще видим, че. Това е цитат от Откровение, където говори повече там. На този ден хората ще искат планините да падат върху тях. Толкова страшен ден ще бъде. То отново виждаме дори в тези стихове, в това страшно предупреждение за Божия ден, виждаме Божията невероятна обич и невероятна грижа. Някой от нас си казва, а, ами то вече почна, ето виж какво става по народите, е тук войни, там земетресения, там такива работи. Искам да ви кажа, че Библията говори за нещо друго. Божия съд започва първо от Божиите хора. Няма да не гледаме външните. Няма да гледаме тези, които не вярват както ние вярваме и такива работи и, и да се настройваме срещу тях и това. Господ ще дойде при тебе и ще каже я да ви при тебе как е. Ти пребъдвал ли си в мене? Плода на духа има ли го в тебе? И това е много важно. Ние много обичаме да съдим другите. Много обичаме да съдим външните и тия работи. Но Библията много ясно ни напомня Божия съд, страшния съд ще почне първо от Божия народ. Първо Бог ще гледа нашите кирливи ризи, ако можем така, така да се изразиме. То отново, това послание няма за цел да ви изкара акъла. Той има за цел да ви подсети, че Бог е определил един ден – в който всичко свършва. И заставаш пред Него. И първите, които ще застанат, са първите, които са преклонили коляно пред Исус. Божия дом, Божието домочадие. Те ще са първите. Някой казва, много е злобно да говориш за деня на страшния съд и такива работи. Мили, братко и сестро, много е злобно да не говориш, когато ще се случи. Българите ние много обичаме да си крием диагнозите. Тихо, тихо, нищо няма, не ни го изговаря и да не се случи. Чували ли си такива фрази? Християни са ги използвали. Место човека да осъзнае ситуацията си, место човека да, да, да си оправи живота, да се помири с който трябва да се направи завещанията и тия работи, те го лъжат до последно, че, че, ще се оправи. Е, Бог не иска да ни лъжи. Защото знае какви са последствията, затова, затова са тия предупреждения, затова е и Уил цялата трета глава. Трета глава е разделена на няколко части, които описват определени характеристики от Божия съд на този съден ден, когато Господ ще ги събере всички в долината, какво всъщност ще стане, какъв ще бъде този съд. Първи стих от първи до трети е първото разделение и ни казва защото ето в тези дни и в това време, когато върна юдовите иерусалимските пленници, ще събера всички народи и ще ги превида в Юсафатовата долина, ние видяхме. И там ще се съдя с тях, поради народа си и наследството си Израил, когато разпръснаха между народите. Те се разделиха земята ми и хвърлиха жреби за народа ми, даваха момче за блудници и продаваха момиче, за да пият вино. Буквално Бог казва: Ще събера всички народи и ще ги съдя. И две от нещата, за които ще ги съдя са, първото, да видим дали ще може да го разпознаеме, отношението им към Божия народ. Той казва, ще събера всички народи, ще ги преведа в долината, там ще се съдя с тях поради народа си и наследството си, когато разпръснаха между народите, те се разделиха земята ми и хвърлиха жреби за народа ми. Тоест Бог казва, ще ви съдя, защото не сте се отнасяли както трябва с моите хора. Някой ще каже, ама нали трябва да страдаме? Какъв е проблема, че не се отнасят добре с нас? Проблема, мили братко и сестро, е, че когато някой не се отнася добре с Божия народ, тия, които са в Исус Христос, това автоматично означава, че те не се отнасят добре с този, чието име те носят с Христос. Та буквално Бог казва тук, вие не се държахте добре с моя народ, пренебрегнахте го, унизихте го, следователно вие го направихте и на мене. Интересна мисъл. Което означава днес, че ако ти си в дом, в който ти се подиграват заради вярата, унижавате, мачкате, не се озлобявай. Не се обезокоражавай. Не отмъщавай. Не дей се притеснява. Има един стих, който ние го знаем. Не си отмъщавайте възлюбени, а дайте място на Божия гняв. Защото е писано на мене принадлежи отмъщението, аз ще отплатя казва Господ. Исус го казва много хубаво. Когато неприятелят е срещу тебе, ако те хули, ти го благославяй, ако те проклина, ти какво правиш? Молиш се за него. Никога не отвръщаш. Апостол Петър казва, Исус Христос с хула, когато го хуляха, с хула не отвръщаше. Когато го биеха, не заплашваше. Какво правише? Изнасяше делото си, Предаваше делото си на верния Създател. Това е Твоята и моята отговорност, мили брати и сестри. Ние не сме тези, които раздаваме правда. Да, ние знаем истината, но, хъ, но не сме прави и ние. Затова Господ, да не се объркаме, Ти казва, няма да отмъщаваш. Ако те хулят, няма да хулиш. Ако те обиждат, няма да обиждаш. Ако те унижават, няма да унижаваш. Какво ще правиш? Дай място на Господа, както Исус предаде делото си на верния Създател. Защото е писано, на мене принадлежи отмъщението, аз ще отплатя. Защо Господ че съди хората поради начина, по който са се отнасяли с неговите хора? Казах ми го това нещо. Защото ти си Божие дете и ако тебе те нараняват, Господа наранява. Спомняте ли си, Исус казва едно нещо интересно, Матей 25 глава. Понеже сте направили това на един от тези най-малки мои братя, на мене сте го направили. Той говори в позитивната част. Във втората част той казва: Понеже не сте го направили. Толкова си свързан ти с Господа. Толкова интимна, близка е връзката между тебе и Господа, мили братко и сестро. Такава трябва да е радостта ни. Той в своята си ревност, за това, че не са се отнасяли добре с тебе, ще съди народите относно тази част. И можем да, да прехвърлим нещата към следващата част на стиха. Значи първото той щеше да ги съди заради лошото отношение към неговия народ. И второто е много интересно. Защото даваха момче за блудница и продаваха момиче за да пият вино. Няма да навлизаме точно в детайлите какво, как, по какъв начин е станало. Обаче тук Господ казва, защото имахте лошо отношение към беззащитните. Винаги в Библията децата са свързани с нещо, което е беззащитно, нещо, което е чисто по сърце. Спомнете си, когато забраниха на децата да дойдат при Исус, Исус каза, оставете ги, всъщност погледнете ги, такова трябва да е вашето отношение към мене, такава вяра на детинско доверие. Без задни мисли, без да мислиш разни работи. Така трябва да дойдеш при мене. И тук и Господ казва второ нещо, за което ще ги съдя. Първото е отношението към Моя народ. Второто нещо е отношението към децата и към беззащитните. Принципът е, когато един народ или един човек заради удобството си жертва беззащитните... И децата, Божия съд се излива върху него. Пак ще го повторя. Когато един народ, едно семейство, един човек, заради удоволствията си в живота, пожертва едно от тия малките, беззащитните, Божия съд идва върху него. Това е на всякакво ниво. Виждаме го тук даваха момче за блудница и продаваха момиче, за да пият вино. Предполагам, никой от нас не прави такива работи. Ще ви дам прост пример. А, имате проблем с алкохола. Пияница сте. Много ви се пие, обаче малкото ви детенце ви е дарено вие да се грижите, защото съпругата, съпругата е някъде. И какво правите? Ма много ви се пие. Казвате си, той е малко, той не разбира, взимате го под мишница и отивате в бара, слагате го на един стол срещу вас и се наливате, наливате, наливате и се приказвате и глупости, и неща, от които сте се срамувате, после че сте и говорили, но сте взели детето си. Защо? Защото вашето желание, вашата страст е била по-силна от защитата към вашето дете към тези, които са беззащитни в живота. Обърнете ли внимание колко Господ е внимателен към тези, които са беззащитните, тези, които са най Малките. Ако един съблазни едно от тия най-малките, спомнете ли си какво каза Исус? Да си върже воденичен камък и да се хвърля в морето. Толкова тежко наказание ще получи. Ние живеем в такива времена. Заради удобствата си, заради желанието си, ние жертваме уязвимите, ние жертваме слабите, ние жертваме, нека да го сложим в контекст, неродените деца. Аборта. В момента битката е такава. Моето тяло, моя избор. Нека да го преведа моето тяло, моите желания. Господ тук още в Стария завет казва, че ако общество, личност или семейство жертва децата за сметка на своето си удобство, желания и, и купнежи, Божия съд ще дойде върху този човек, това общество или тази личност. Това е много важно да го осъзнаем, защото да, ние като говорят за, а, за аборти, за такива работи, сме много ревностни и говорим колко е неправилно, обаче аз искам да ви попитам или братя и стри, колко пъти вие сте знаели, че ще се случи такова нещо и вие сте го, ми, как да кажа, подкрепили с мълчанието си. В България, вие знаете, от 60-та година до 2010-та 6 милиона бебета са били абортирани. И това е цифрата, която се знае. Една цяла България. И отишва. Пък ни обвиняваме политиците, че 2 милиона отише в чужбина и такива работи. Проблема е, проблема е много по-дълбок, мили да брати стри. Проблема е в сърцето. Дали ще е моето желание, подчинено на Божието желание, или Божието желание ще е подчинено на моето желание. Тоест, каквото и да казва Бог, аз ще си правя каквото искам. Това е въпроса. За това е нещо, за което Господ ще ги съде. И това е много важно. Много важно да го осъзнаем, защото това показва дали имаме жива връзка с Господ Исус Христос. Чии желания? На кои желания се подчиняваме? Защото целият ни живот е основан на желания. Желание да се отмъстиш, желание да бъде на твоята, желание, желание, желание или, или да бъде на Божията. Апостол Павел в Първо Коринтия ни казва не сте вече свои си. С цена сте купени. От сега нататъка прославете, живейте, като телата ви и душите ви са Господни във вашия Та То, това са двете неща, за които Господ ще ги съди. Първото беше отношението, му към, към негов... отношението им към Неговия народ, и второто беше факта, че заради своите си желания, те са пренебрегнали важните неща. Следващата част, четвърти до 8 стих казва: Да, и какво имате с мене, вие тире, Сидоне и всички филистимски предели. Искате ли да ме отмъстите? И ако ме отмъстите, то аз без да се бавя, бързо ще ви върна отмъщението ви върху главите ви. Понеже взехте среброто ми, златото ми, занесахте в капищата си отбраните ми блага, а юдеите и русалимците продадохте на гърците, за да ги отдалечите от пределите им. Затова ще ги повдигна от място, където ги продадохте и ще върна отмъщението ви на собствената ви глава. Също така ще продам вашите синове, дъщери на юдеите и те ще ги продадат на савците, на далечен народ, защото Господ изговори така. Невероятен принцип. Какъвто е греха, такова е наказанието. Обърнете внимание какво казва. Вие взехте народа ми и го продадахте. Аз ще направя също. Ще ви взема децата, и ще ги продам. Вижте, горния стих показва: А ако ми отмъстите, то аз без да се бавя, бързо ще ви върна отмъщението ви върху главите ни. Днес има много хора, които пренебрегват ученията на Словото, пренебрегват пророки Иоил, примерно. Исус Христос, Павел, Петър, всичките може да ги изброим. Пренебрегват Библията. И казват, ето виж, ние живеем по този начин на живот, живеем по този грешен начин на живот и шамар няма, наказание няма, грамотевица няма. Следователно, каква е логиката? Бог одобрява този начин на живот. Логично е, нали? Щом Бог ти има наказва за това нещо, което правя, следователно, той трябва да е окей okay с това нещо. Обаче, мили брати и стри, принципа какъв беше? Грехът ти, се превръща в твое наказание. И това го виждаме постоянно и постоянно в Словото. Римляни, първа глава, там три пъти се споменава това нещо. Чуйте някои стиховете. Затова според страстите на сърцата им Бог ги предаде на нечистота. Няколко стиха по-надолу. Затова Бог ги предаде на срамни страсти. Не говорим за контекста на това, което говори. Говорим за принципа. Когато ти вървиш срещу Бог, и ставаш от смел по-смел и си мислиш, че няма наказание, няма и умрук, няма такива работи и си казваш, че значи Бог е окей, okay, нека да продължа да го правя. Всъщност се оказа, че Бог е много по-логичен от тебе. И Бог казва, ако искаш да е на твоята, добре нека бъде на твоята. Още един път. И понеже отказаха да познаят Бога, Бог ги предаде на развратен ум да вършат това, което не е прилично. Обърнете внимание, колко пъти? Това за мен са най-страшните стихове в Новия завет. Бог ги предаде, Бог ги предаде, Бог ги предаде, Бог ги предаде. Не, Бог ги спря. Блудният син, спомните си историята. Отиди и каза татко, дай ми каквото ми се полага и тръгвам. И знаете там последствията. Бащата имаше пълното право. Да заключи вратата и да каже: Никъде няма да ходиш, докато аз съм жив. Каквото аз кажа, това ще става. Направи ли го? Не го направи. Какво стана с сина? Омаза се. Стигна до момент, в който трябваше да краде от храната на свинете, защото не му даваха. И тогава, текста казва, дойде на себе си и каза, а бе аз какво правя тук? Там, там има всичко и той е всичко и той се грижи. Какво правя тук? И явно в историята на Стария Завет, на Новия Завет, Стария Завет по същата история, Бог казва, това е грях, хората го правят. Бог праща пророк, пророка казва, това е грях, примерно изоставяте ти вдовицата и сирачето. Хората казват, нас се не интересува това, което правиш. Бог казва, ще има наказание. Хората казват, и нас това не наинтересува. Праща втори пророк, трети пророк, четвърти пророк. Хората казват, не, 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 не и не. За еврейските царе 500 години от не, докато бъдат превзети от Вавилон. И да сринат и храма, и да сринат и града. Какво търпение Божие. Но през цялото това време Господ ги предаваше, предаваше и нещата ставаха от зле към по-зле. Това го виждаме и тук. Бог ги предаде, Бог ги предаде, Бог ги предаде. Които при все, че знаят Божия закон, Божията справедлива присъда, че които вършат такива работи, заслужават смърт, не само ги вършат, но и пляскат на тия, които ги вършат. Одобряват у нези. Тук е в контекста на на злоба, на непростителност, на непочитане на родители. Обръщали внимание колко, колко се объркваме и си казваме, щом Бог не е ударил спирачката, не е ударил шамаря, не е ударил грамотевицата, значи всичко може. И накрая всъщност се оказва, че принципа, който е в Юил, го виждаме и в Новия Завет. Греха, който ти вършиш, ще стане твоето наказание. Господ предаде, предаде и предаде. Порок Осия казва следното, понеже посяха вятър, затова ще поженат и вихрушка. Това е много важен стих. Прилага се във всяка една част от нашия живот. И най-интересното на всичко това е, че Знаете ли, днешното отношение, когато бащата и майката в брака решат не да изграждат брака, а да се гледат удоволствията и неимоверно идват скандали и трудности, защото ти не следваш Бог, ти следваш своите си желания и идва момент, в който неговите и нейните желания са коренно различни, почват битки, почват неща, се стига и до разводи, какво е наказанието на такъв начин на живот? Детето не иска да създава семейство. Ако бащата е бил с извинение мухлю в дома, сина после си казва, че аз какъв мъж мога да бъда? И почва да се чудя, аз мъж ли съм, не съм ли мъж, какъв вид мъж съм и всички, и всички тия работи. Защо? Понеже като посееш вятър, женеш и. Вихрушка. Да се върнем отново към абортите. Не знам дали знаете, но а, като цяло в света им се задава една огромна криза. Понеже по-малко хора раждат, понеже има много аборти, поколението, което сега е на моята възраст, когато дойде време за пенсия, няма да има толкова деца, които вече са големи, които ще работят, за да може да изплащат нашите пенсии и нашите социални осигуровки. Това в Швейцария е реален страх. Чувам вече, че в България се говори поради ниската ръждаемост. И абортите, и всичките работи. Спомнете си, 70 аборта на ден в България. Това е официалната статистика на УНИЦЕФ. Бог ги оставя, Бог ги оставя и после си кажеш, ма, защо? ма защо се случи това нещо? И идва трудност, след трудност и, и, и знаете ли, кое е най-трудното? Понякога в нас се появява същото. Същото отношение. Четвърто царе. Спомнете си един цар, който се казва Езекия. Господ един ден му казва, че с пророка ще умреш, за болестта, от която си болен, ще умреш, управи си наследството и тия работи. Езекия, спомнят ли си какво направи? Обърна се към стената, горко плака и Господ му дари още 15 години. И като прочетеш останалата част от историята, си казваш, защо Господ му ги даде. Дойдоха от Вавилон хора, той им показа всичките си резерви, всичкото си злато, всичката си армия, всичко, всички държавни тайни, той им ги показа, защото те отидаха и му казаха, бе, чухме, че Бог голямо чудо е направите и те изцерил. И он, я, като си помислил, че те са на неговата страна, се разказва и майченото мляко. Пророка идва при него и му казва, кои бяха те? И той казва, бе, ери, кои си? Е, ти, и ти какво направи? Ми всичко им показах. И пророка му казва, ето и да дни, когато всичко, което е в къщата ти и каквото бащите ти са събрали до този ден ще бъде пренесено в Вавилон. Няма да остане нищо, казва Господ. И ще отведат от синовете ти, от синовете, които ще излязат от тебе, които ще родиш, и те ще станат придворни в палата на Вавилонския цар. Вместо да бъдат царе, ще станат слуги. Тогава Езекия каза, чуйте, баща какво говори, след като е произнесена присъда върху неговото семейство, върху неговите деца. Добро е Господното Слово, което ти изрече и прибави не е ли така, т.е. не е ли добро, щом в моите дни ще има мир и вярност. Но съзнаваме за какво става, нали? Ама, мили брати, сте искам да ви кажа, че понякога ние го правим също. Ние знаем, че това, което правим, ще има лоши последствия. В даден момент осъзнаваме, че лошите последствия няма да нахванат нас. Може да са след 10, 15, 20 години и си вика, а, той има време до тогава. Добро е това слово, което чух, че няма сега да страдам. Истории много има. Има още е една, която за мен е много, много лоша. С или, сещате ли са? Който беше първосвещеника по времето на Самуил. В една от нощите, когато Господ призовава Самуил и той се обърква, като мисли, че ли го вика и накрая ли му каза, ако ти извика още един път, кажи, говори Господи, защото слугата ти слуша. И това, което Господ казва, са думите, защото му известих, че ще съдя дома му довека поради беззаконието, за което той знае. Контекстът е, неговите синове, билики свещеници, правят абсолютно неморални неща по отношение на жертвата, по отношение на жените, които прислужват в храма, много неморален начин на живот. И Бог каза, ще съдя дома му довека, поради беззаконието, за което той знае, понеже синовете му навлякоха проклятие на себе си, а той не ги спря. Затова се заклех относно Иливия дом, че беззаконието на Иливия дом няма да се очисти довека. Нито с жертва, нито с приност. Самуил му каза всичко това и е не скри нищо. Чуйте отговора на бащата. Съдба. Той е Господ да стори това, което му е угодно. Мили братко и сестро, искам да ви опитам, ако вие сте баща или майка и знаете, че вашите деца живеят нечестив начин на живот. Освен, че знаете, Господ има директно слово към вас, което ви казва, че ще ги унищожи заради този нечестив начин на живот. Ще кажете ли така? Ми, Той, той е Бог. Той, той е да прави каквото си иска. Няма ли да поревнувате за спасението на вашите деца? Няма ли да поревнувате за, за това? Посяха вятър, поженаха торнадо. Поженаха вихрушка. Езекия, предната история, рева за здравето си. Марева. И когато Господ му казва, ще дори страдание, няма да е върху тебе, върху децата ти, той какво каза? Хм, супер. Мещо не рева и за децата си. Някой път, мили брати истри, ние изпадаме в същото. Знаем, че децата ни не вървят в правия път. И си мълчим и търпим. Предупреждението е много силно. И последният пример на такова нехайство е, може би, най-тежкия. Нашия Господ и спасител Исус Христос. Пилат им каза, нищо не виждам в този човек. Разпни го, разпни го, разпни го. И ни се казва, понеже Пилат виждаше, че нещата стават опасни, можеше да се вдигне бунт. Той им каза, какво да го правя? Те казаха, разпни го. Той каза, давам ви го, но аз измивам ръцете от него и вижте реакцията на хората. Каква е? Кръвта му да бъде върху нас и нашите деца. И исторически 30 години след това, 40 години след това, Израел спря да съществува. Ерусалим бе сринат до основи, храма беше сринат до основи до 1947 или 1948 година. Без хаберието на родителя поради неговите собствени желания за сметка на безпомощните на децата си, рано или късно, се отплаща в живота на хората. И има един духовен принцип. Винаги получаваш това, което искаш. А ако искаш да е на твоята, Господ ще те предаде на твоя път и ще каже да бъде твоята воля. Не го прави от сърце. Текста ни казва, Господ не прави от сърце да унищожава храд. Той иска всички да стигнат до покаяние. Ще спраме от тук, мили братя и сестри. Окуражавам ви да, да се приберем и от девети стих нататък да, да прочитеме. Но тази глава е уникална, защото ни изявява тази чудна характеристика на Бог, когато ще съди народа. Народите. Заради отношението му към Неговия народ, заради отношението към децата и слабите, които са, за сметка на удоволствията. И когато има грях, Господ го връща реципрочно. Оставяте да бъдеш в този грях. Това върху което ви призовавам тази вечер да седнем и да помислим, като се приберем в къщи. Да не би има нещо във ваше живот, което оскърбява Бога. Господ е ревнив за вас, мили братя и сестри. Ако трябва, за да ви изчисти от този грях от това нещо, Той ще, ще даде болка. Защото друго не сте схващали. Не схващаме друго. Извинявайте, аз се включвам в това. Но Той е ревнив. За народа си. Да, Той иска да ни благослови, но преди това иска и да ни очисти. Когато детето се върне от игра цялото окаляно и вие сте направили прекрасна трапеза, на която има най-хубавите яденита, ядените, които детето най-обича, вие какво му казвате? Слизай с цялата мръсотия, влизай на масата и почвай без да се миш ръцете, без нищо. Какво казвате? Не, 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 изчисти се, Защо? Да се насладиш. Господ днес те призовава, ако има нещо в тебе, нещо, което оскърбява Господа, изповядай го. Ако пък поведение имаш, което оскърбява Господа, тук от тия споменатите, изповядай го. Ако вървиш в грях в твоя живот и си казваш, докато не дойде Божия умрук, ти много плахо го казваш. Не го казваш с гордост. Ама един вид, той Бог, като прецени, ще ма чукни и аз ще го спра. Докато не осъзнаваш, че според Словото, част от Божието наказание да те остави да вървиш в този грях. Част по-скоро го спри, мили братко и сестра, за да дойдат освежителни времена от лицето на Господа в твоя живот.